Детските анимации са едни от най-въздействащите категории филми. Ярките цветове приковават вниманието на най-малките и остават от тях важни послания. Да вярват в себе си и да преследват мечтите си. Да обичат животните, да избягат от стереотипите, да бъдат добри към околните и света. Анимационните герои преминават през ужасни премеждия и тъжни моменти, срещайки зли чудовища и тъмни сили. И именно това учи децата, че след всяко зло идва добро. По-детски, чисто и красиво. Животните винаги са били неизменна част от анимационните филми. Те символизират важните неща от живота. Конят, например, се асоциира със свобода и сила. Дивите коне подсилват това значение още повече. Те водят стадото си, търсят храна и убежище за малките си, трудно се пречупват. Спирит, жребецът от Симарон, ни запознава с точно такъв кон. Див, свободен, бърз, който не може да бъде пречупен. Неговата история ни отвежда към онова местенце, което среща въображението с истинското значение на думата свобода. Мустангът Спирит е отвлечен от армията на Съединените американски щати, за да влезе в редиците им по време на индианските войни. Той трябва да направи всичко, за да не го пречупят, да се върне у дома и да защити стадото си. Още в самото начало се откроява жертвата, която той прави, за да спаси семейството си. Нещастията го срещат и с индианския войн на име Малък Притук, заради когото Спирит открива любовта. Невероятно е как филмът е изграден на основата на езикът на тялото и на конете. Жребецът, озвучаван от Румен Гаванозов, се включва, когато силните емоции трябва да бъдат наситени. Това е една трогателна и незабравима история, която ни показва, че във всеки един от нас живее герой и няма невъзможни неща. А песните в изпълнение на Владимир Михайлов и Борис Алтарийски ще ви накарат да настръхнете. Смелостта и непокорството ще ни отведат към шотландските земи, където ще се запознаем с дръзката принцеса Мерида от анимационния филм «Храбро сърце». Тя е единствената дъщеря на крал Фергъс и кралица Елинор и не желая да следва традицията, а именно да се омъжи за някои от силните войни от другите кланове. Тя мечтае да препуска с коня си, да стреля с лък и да бъде свободна. Кралицата държи на женитбата на дъщеря си, а за Мерида това означава само едно – край на свободата. В гнева си принцесата отива при вещица и я моли за заклинание, което да промени решението на майка й. Внимавай какво си пожелаваш, са казали старите хора, защото най-сладката мечта може да бъде най-злощастното проклятие. Мерида, озвучена на български език от Стефания Георгиева, ни напомня, че не сме длъжни да олицетворяваме нечий идеал. Това е принцеса, която не обича да носи рокли и да ходи на балове, а да стреля с лък. Най-добрият урок, който Мерида ни дава, е да бъдем себе си, но да не спираме да обичаме семейството си. Мерида! Няма да позволя да убиеш майка ми! Момчета! Момчета! Песните, които са важна част от анимационните филми, са в изпълнение на Невена Цонева. Освен това, в Храбро сърце откриваме и българска следа. Младата Елиза Иванова създава по-голямата част от анимациите във филма. След тези два филма аз също осъзнах нещо. Да бъдеш герой хич не е лесно. И кой е казал, че анимационните филми са само за деца? Вярвам, че е нужно да се връщаме към тях, защото с годините ежедневието ни става все по-монотонно и механично. Някъде по пътя забравяме емоцията, дълбочината и чувствата. Грабвайте пуканките и се отдайте на една сладка вечер, изпълнена с любимите ви анимационни герои. Няма да съжалявате.